Демократичните избори, според мен, са критерии за цивилизоваността на едно общество. Изключително е важно това общество да гарантира свободата на волеизлияние на всеки отделен гражданин, да защити неговия глас и да го отчете коректно и честно. Затова и организацията, подготовката, провеждането, контролирането, отчитането на едни избори е много трудна и отговорна задача. И точно тази задача е поверена на компетентни органи в Европа, които трябва да решават с много знание, с почтеност, с разум, безпристрастност, ако щете и с кураж. Бурното развитие на технологиите и огромната динамика на движение на хора през последните години поставят редица предизвикателства пред тези органи. Има редица области, в които правната, техническа и технологична база закъсняват от динамиката на тези процеси. Нека да вземем защитата на прозрачността и честността на едни избори в съвременният свят на фалшиви новини и кибератаки. Обикновено това, с което разполагаме в тези органи като капацитет, е насочено към времената, когато имаше ясно регламентирани печатни издани и електронни медии. С дигиталния взрив на социалните мрежи вече заплахите са отвсякъде. В реално време те се развиват с голяма динамика и затова Централната избирателна комисия в България по време на избори работи с помощта на много други институции. Но тя трябва да има повишен капацитет, за да може да бъде адекватна и да отстоява защитата на едни такива избори. Другият проблем, това е динамиката на движение на хора. Огромна част от българските граждани напуснаха страната. Няма да коментирам по какви причини. Тези процеси ги има навсякъде в Европа. Но те имат проблеми да упражнят правото си по конституция на глас в едни избори. Пръснати са по всички континенти и всички държави. Но ние като държава нямаме капацитет финансов и като хора да осигурим секции навсякъде. И огромна част от тези хора са лишени от правото си на глас. Затова усилено работим по въвеждането на електронно дистанционно гласуване. Това обаче също е свързано с много сериозни проблеми. На първо място това е да се даде наистина възможност на всеки един да гласува, чисто технологично и технически. На второ място да се защитят неговите лични данни. След това да се защити тайната на вота и нагоре от всичкото това да защитим сигурността и честността на този вот. Да избегнем всички опасности той да бъде манипулиран.